Здравей, ето го влога в събота, както обещах, само че за разлика от това, което мислих, че ще направя, нямам време да едитвам някакъв по-сериозен клип, да записвам нещо, което да е на части, после да го сглобявам, да му слагам ефекти и така нататък. Нямах време също да излезе навънка, да снимам нещо по-интересно, да се снимам на по-хубав бекграунд или да измисля някакъв сценарий за това, което ще кажа. Затова ще от следващия път, макар че съм си свалил програма, както ти ме посъветва, когато ти ме посъветва да използвам за видеоедит. Нямам време да се занимая изобщо с това. Общо взето съм доста притиснат. Предстои ми един доста тежък изпит в понеделник по вътрешни болести. Учебникът е много сериозен. Това е една от най-сериозните медицински дисциплини, които съм изучавал до сега. И този изпит е задължителен. Трябва да го взема, за да мина следващия курс. Имам само една поправка за него, ако не прекъсвам, докато не го взема. И затова ми е много важно да се справя и съм се концентрирал изцяло върху изпита. Много се радвам все пак, че в Хасково сте направили някакво малко общество за Magic the Gathering. Ще е страхотно, ако някой път се организираме, както мислих да направя турнир на Magic за кежуал играчи като нас. Само за удоволствие, без да е competition за точки, за карти, за не знам си какво и не знам си що. Не съм се отказал от тази идея, е въпрос на време и желание. Когато исках да я направя, нямаше толкова желаещи. Не, че сега има кой знае колко. Продължаваме да си играем двамата с Ивето редовно от време на време. Даже днеска си купихме един бустър. Взех Scars of Mirrodin, който е от първата част от Миродинския блок. Миродинския сет. Глупости. Миродинския блок. Първия сет. Scars of Mirrodin. Както за теб, така и за хората, които може би гледат това нещо и са чували малко за Magic. Може би знаят, че всяко издание на Magic веднъж годишно излиза горе-долу едно издание, което е базово, един корсет, който е добро начало за всякакви нови играчи, които те първо ще почват да играят Magic, а пък и е задължително за всеки, който иска да играе по-сериозно и по-компетитив, така да го кажем, тъй като дава някои от най-основните карти, а пък и някои не чак толкова основни, някои по-завъртяни карти в играта. Тази година излиза M12, респективно миналата година имаше M11. И вече излезнаха даже някои от спойлерите. И има някои доста интересни карти. Вече, за да проследим историята, която се разказва в Magic, защото Magic не е изцяло безцелно създаване на карти, кричери, спелове, които няма никакъв бекграунд, никаква история за тях. Има. Естествено, че има и доста интересна и хубаво. По-хубаво, отколкото очаквах да е първоначално. Всяка история се разказва в някакъв блок, който е голям сегмент от историята и всеки блок е разделен на по 3 сета. Като първия и третия обикновено са по-големи, втория той междинния не е кой знае колко голям. Като актуалният в момента, който излезе, беше Миродинския блок, който е завършването на света Миродин в Magic. И беше съставено 3 сета. Scars of Mirrodin, Mirrodin Besieged и New Phyrexia. Историята е как мираните защитават света си срещу фериксианците, които започват да го превземат малко по малко. В крайна сметка те успяват да завземат Миродин, обаче нещата не стоят точно така, както те са ги очаквали и имат много интересни плот-твистове, които продължават да се разгръщат. Излизат разкази в сайта на Magic. Може да се прочете, ако някой се интересува. Предстои тази есен да излезе друг блок с други сетове. Първият сет се казва Инистрат. Продължава да следи съдбата на плейнсуолкърите, които прескачат от измерение в измерение и така нататък. Днеска си купих, както ти казах, бустър от Scars of Mirrodin и ни се падна Planeswalker, Mythic Rare, което до сега това не е шестия Mythic, който ни се е падал изобщо. Имаме 5 Planeswalker и 1 Титан. Днеска не се падна нашия пети Planeswalker, Elspeth Tirel,
доста хубав бял Planeswalker, много съм доволен, това ми е втория бял Planeswalker и за casual играч като мен е прекрасно. Честно имам да ти говоря за доста неща, мислил съм да посветя някои по-сериозни интересни влогове на това, сега ще се огранича до толкова, защото все пак и времето напредва, пък не искам да отекчавам никой със своите дрънканици. Тези дни затова спокойно мога да кажа, че колкото тежки, толкова интересни са. Продължавам да си чета Игра на тронове, очарован съм, преполових и книгата. Даже в момента съм си с тениската, която спечелих. Не знам дали се видя хубаво. We do not soul пише. И това, което е на тениската, е гербът на Greyjoy, една от 7-те фамилии. Те са нещо като викингите на историята. Тениската я спечелих от играта на HBO покрай сериала. Трябваше да се намерят 7-те флага. Аз съм ти споменал, даже виж, страни пише HBO. Нали? На гърба има логото на Game of Thrones голямо, много хубаво. Супер доволен съм от тениската. Казаха, че ще внесат в България за продажба тениски за по-нататък и се надявам да се докопам до една тениска на Старки и на Таргериан. Да си взема съответно с герба на Вълчището и на Дракона. За сега толкова от мене. Много ми хареса предният ти влог. Ще се постарая и моите да са по-на ниво. И ще те видя, когато решиш да пусне следващия си влог. Покажи малко от Хасково. До скоро.